Бати педераският чат, бе! Здравейте, чат, аз съм стримъра и днес ще играем. Да започнат, нека да се събират хора и почвам. Добър ден, как си? Чай ще питам ChatGPT как съм. Кажи ми в какво настроение съм, за да ти отговоря адекватно. Кога ще пускаш игра? Чай ще питам ChatGPT, стой. След кратко въведение 2-3 минути. Даже сега ще запиша таймер и започваме. Мисля, че е най-добре да започнем с 2 минути, затова ще го сетя на 2 минути. Какво ще играеш днеска? Ще играем Among Us. Among Us ще играем. След малко ще пусна код. Какъв ти е компютъра? Сега ще ти кажа, трябва да питам ChatGPT. Есе Аспире A3 115 42 гъли или какво беше това? Значи трябва да натиснеш Windows R и ще видиш спецификите на компютъра ми. Хора, още 38 минути и започваме да играем. Защо питаш ChatGPT за всяко нещо? Аз ли бе? Аз ли питам ChatGPT за всяко нещо бе? Тайм-аут 24 часа. Айде. Вие си мислите, че аз съм някакъв робот тука, нали? Вие затова ли слушали да се бавате с мене? Ще майката. Майката. Как ще ми кажете, че аз пълна ChatGPT всичко бе? Я се вижте вие бе. Вие в училище какво правите? Преписвате. Много ясно. Започваме Among Us. Започваме. То по-бързо моля пише. Тим, какво е това? Това ли да отворя? Добре, отвори го, сега какво правим? И като съм го отворил, какво? Чат стрима не е моето нещо, ще продължавам да правя видео.